hello for presentation of the feminine possessive pronoun corresponding to her, we will use the next vocabulary. Театрална постановка, stage play, театрален режисьор, theater director, спектакъл, performance. Поставям пиеса, to stage a play. Роля, role, part, директор на театър, manager, theatrical theater director. For example, the theater director stages a play. Театралният режисьор поставя нова пиеса. Или театралният режисьор поставя нова постановка. Това е Бина Харалампиева. Тя е българска театрална режисьорка. Тя е реализирала над 100 театрални постановки. От 1995 година до сега работи в малък градски театър зад канала. Бина Харалампиева е поставила пиеси на Стайнбек, на Казанцакис, Галсеран и на много други български автори. Бина Харалампиева е директор на този театър. Малък градски театър. Малък градски театър се намира на метростанция Театрална срещу парк Заимов. Трупата на Малък градски театър, troupe is like the troupe or the company of the theater. Трупата на Малък градски театър е нейната трупа. Трупата на Народния театър не е нейна, макар че тя работи и с Народния театър. Нейни постановки. Нейна е постановката на Дон Жуан по Моцарт в Софийската опера и балет. Канкун също е нейна постановка по Жорди Галсеран. Това е снимка от постановката Канкун. В кои държави са поставени нейни спектакли? Ето тук може да видите плакат от една нейна постановка, която е поставена в Народния театър. Лисичета по Лилиан Хелман. А отговорът на въпроса в кои държави са поставени нейни спектакли е в Румъния, в Македония, в Израел и в Българският културен институт в Лондон. Choose the correct adjective. Doesn't matter if it's definite or indefinite, depending on the gender. Постановка, feminine, спектакъл, masculine, театър, masculine, трупа, feminine, роля, feminine. We don't have here example of neutral or plural. Нейната постановка, нейният спектакъл, нейният театър, нейната трупа, нейната роля. How can we say, when we say other, друга, it means it is not hers. Не е нейна. Or you can use also чужд, foreign, to indicate that something is not belonging to her. For her it is foreign, not from ours. Not mine, not from ours.
This is a real question from a Bulgarian newspaper who made interview with her. Въпрос от интервю с нея. С Бина Харалампиева. Харесва ли ви работата в друга трупа? Примерно в Народния театър. That's all.